Здравейте всички! Сега ще разгледаме още една програма Lookout, антивирусна. Малко само, че интерфейса не ми допада. Това е безплатната версия, има Missing Device, може да се намерите. Ако сте използвали подобна програма, всичко ви е ясно. Влизате в сайт, въвеждате код, имейл или нещо такова. Търсите си, имаме за Log, Live, Signal Flare, така нататък. Също има и премиум да пробвате за 14 дни, ако успеете за 14 да си изгубите телефона. Няколко още. Бекъп. Имаме бекъп на контакти, снимки, историята на обажданията, но само тъй като сме с безплатната, само контактите са безплатни за бекъпване. Защита. Няма абсолютно никакво за сканирай после някакви допълнителни. Нека да видим какви са настройките за malware, кога да се сканира, ден от седмицата, време и честота. Това може да махнем. Премиум, Backup, My Data, Device Admin, Signal Flare, Stick Notification. Нищо особено всъщност. Имаше още нещо. Да, досетих се, когато инсталирате и първия път, когато искате да я пуснете, трябва задължително да си направите акаунт, иначе няма да ви пусне да продължите нататък. Той не е нещо сложно, само въвеждате една парола, използва акаунта, който използвате за Play Store. Общо взето това е простичка. Макар и 10 мегабайта е проста антивирусна система. Има бутон More. Бизнес, това определено ви е ясно, че ще ви подкани да се направите премиум и така нататък и така нататък. Нищо сложно или интересно. Ако да това тук. Safe Browsing, Privacy Advisor. Тези са ви за премиум, но тъй като всички клипове, които правя са за безплатни програми, ще се задоволим само с това. Няма какво повече да казвам, когато инсталирате, тя започва да сканира автоматично, не може да я спрете, което е много дразнещо. И ще трябва да я оставите да се сканира, след това тя се спира сама и се стои така. Може да настроите, както видяхте, кога да сканира, какво да сканира, къде да сканира и колко често да го сканира. Благодаря ви, че гледахте клипа, очаквайте.